Пайнер Студио и Теди Александрова ви желаят весела Коледа и щастлива Нова година! И пак на пак ти замириса тая зима. На мел мак те карам, взимай каквото има. Дядо Коледа ли мисли тая рима? Подаръци за тебе, тебе и тебе ще има. От обяд ми е пълен релакс. Ще се прави мармалата ма на макс. Види му доволни вече с нещата. Аре виче, това ти е играта. Бамборово и банско вече ни зове. За гостито без бански ръката спити е. И да гърми шампанско и нека ни е зле. Отдавам се на ласки в твоите ръце. Пари, коли, жени, а от всичко по-много. Желая ти ги двойно, тройно, даже стократно. И тази година и всички години няма тебе кой да те мине. Пари, коли, жени, а от всичко по-много. Желая ти ги двойно, тройно, даже стократно. И тази година и всички години няма тебе кой да те мине. Подай от твоите екстри, действат ми добре. И твоето сини от зони влиза ми добре. Обичам да ми мъркаш моето коте. Prueba veneno, así como lo hacemos. Tócame la teta y yo pongo el efecto. Sácame jugo, te quiero ver contento. Si no se hace te duele yo. Está perdiendo tiempo. Sare quieren a pari concurrencia. Leo ven muquena, tu mega turbulencia. Sare quieren a pari concurrencia. Leo ven muquena. Tu mente turbulencia. Radio Magia. Това не е радио, това е музика. Sare quieren a pari concurrencia. Leo ven muquena, tu mega turbulencia. Sare quieren a pari concurrencia. Leo ven muquena. Tu mente turbulencia. За нашето любов е. Прази слабо да се усеща.
Ръцете ти съм такава. Мразиш хубава да изглеждам, мразиш друг да ме поджелава. И душите си водим бавно с тази наша любов жестока. Давай дръж се с мене гадно, но и аз го мога. Ти на мен ли или аз на теб? Кой на кой гръб там ще изпие? Ти на мен ли или аз на теб? Кой на кой ръцете ще извие? Ти на мен ли или аз на теб? Играта да разкаже кой готов е. Убиваме се без да разберем. Не умра за нашето любов е. Ти на мен ли или аз на теб? Ти на мен ли или аз на теб? Ти на мен ли или аз на теб? Кой на кой гръб там ще изпие? Ти на мен ли или аз на теб? Кой на кой ръцете ще извие? Ти на мен ли или аз на теб? Играта да разкаже кой готов е. Убиваме се без да разберем. Не умра за нашето любов е. Ти на мен ли или аз на теб? Кой на кой гръб там ще изпие? Ти на мен ли или аз на теб? Кой на кой ръцете ще извие? Ти на мен ли или аз на теб? Играта да разкаже кой готов е. Убиваме се без да разберем. Не умра за нашето любов е. Tell me baby, how do you like it? Do you want it? I'll be the best. Tell me baby, how do you like it? Do you want it? I'll be the best. Ето влиза леко, уръци второ и трето. Заведи ме там, където